Виждаме, започва и втората среща на този двубой. Очаквам тя да бъде толкова интересна и колкото първата. Двамата показаха какво могат и се надявам да ни предложат още от същото. Ако не се лъжа, дружинката би трябвало този път да е с белите екипи, както виждаме, напада на лявата страна на вашите екрани, докато Sound BG този път е избрал черните и ще атакува надясно. Предполагам, че това така ще се окаже наистина правилното разпределение. Да видим сега първите възможности. Този път Sound BG започва по-активно. Виждаме рикошет след този финес шот, но с негово съжаление той е бил от негов футболист и топката не успява да попадне в очертанията на вратата. Бурно начало. Очакваме още от това до края на самия матч и би трябвало и двамата да не се откажат да преследват победата. Дружинката с първи опит за атака в този момент. Виждаме Кристиано Роналдо се оказва сам в центъра на атаката. Страхотен удар на Кристиано Роналдо и какъв пореден красив гол. Виждате, те не спират да валят един след друг. Просто това е финала на турнира, който всички очакваме да гледаме. Това е футбол и FIFA от високо качество. Двамата ни го представят абсолютно всяка една секунда от двубоите. Чакаме потвърждение, скъпи зрители, за цвета на екипите на двамата състезатели, но ако следваме логиката, както каза Сашо, дружинката би следвало в момента да играе с бели екипи. А белия Ювентус води с 1 на 0 след този невероятен гол на Кристиано Роналдо. Белия Ювентус продължава да атакуват в момента чрез Александро отляво. Центриране там, удар с глава, можеше да се стигне и до 2 на 0. Това щеше да е интересно един от двамата да поведе с 2 гола. Мисля, че не се е случвало, поне в миналия матч двамата се гонеха гол за гол. Сега да видим тук този натиск на Кристиано Роналдо. Дали ще последва нещо опасно? Много финтове! Кристиано Роналдо, красиво центриране към Куадрадо. Топката обаче не достига до него. Сега Саунд Биджи атакува в ответна атака. Пабло Дибала към Роналдо. Той веднага и един на един. Не знам какво да ви кажа, скъпи зрители, не знам какво изобщо да очаквам от този двубой. Мисля, че точно това е интересното. Двамата показват страхотен футбол и са много ефективни пред гола. Много красиви изпълнения, доста често с финес шот виждаме такива. Сега Пянич към Кристиано Роналдо. Страхотни финтове, Куадрадо и поредният шедьовър. Поредният шедьовър. Е, аз възнамерявам да си кача записа и да изрежа всеки един от тези голове в едно отделно клипче, защото просто с невероятни голове, каквото и да кажа, ще е малко. Това е за галерията на златните мачове през тази година в FIFA. Със сигурност коронният сблъсък на този турнир. А сигурен съм и в следващите квалификации ни очаква подобно качество. Сега Саунд Биджи бе много близко до това, съвсем характерно вече за този матч, много бързо да върне гола пасив. Пянич към Дибала, Роналдо, видяхме горе, Куадрадо се опита да се измъкне, въпреки всичко футболистите в бели екипи продължават да разиграват спокойно. Ето това е нещо ново, ако трябва да съм честен, подобен тип спокойствие и разиграване в собствената половина. Вероятно с цел печелене на време, изнервяне на противника, определено на нещо ново. И съм сигурен, че то може да се прави само от състезатели с много високи и добри умения. Сега виждаме Кансело. Кансело опитва да подаде, пас е пресечен. Дъглас Коста няма много подкрепа в атака, това което е интересно. И виждаме защитата на дружинката как седи в една линия и всъщност не допуска по никакъв начин противника. Нова атака за футболистите в бяло. Кристиано Роналдо, отлични финтове. Куадрадо, Емреджан. Отново Роналдо, страхотно. Дали ще има директен удар? Да, но беше слаб. Възпрепятстван бе Роналдо това да стреля с повече сила. Въпреки това се получи поредно красиво изпълнение.
Невероятни, невероятни 30 минути продължават в същото темпо и двамата състезатели и въобще няма го фактора защита при тях. Една единствена ситуация, при която подходиха по-невнимателно. Виждаме отново веднага. Това е, виждате, няма как да си поемем въздух с своята следваща атака. Саундбиджи успява да изравни резултата 2 на 2 с пореден страхотен гол на Кристиано Роналдо в далечния ъгъл на вратата на Войшех Чесни. 2 на 2 и нищо все още не е ясно. Надяваме се така да продължи до самия финал. Виждате, достоен двубой за последен матч от първата квалификация в A1 Gaming лигата по FIFA 19. Не си давате почивка и двамата атаките следват една след друга. Изобщо не се разузнават и няма го фактора притеснение и нещо като стъписване пред гола. Атакуват непрекъснато. Поредна страхотна атака. Саундбиджи излиза сам срещу вратаря Кристиано Роналдо. Да видим какво ще направи. Абсолютно безмислен финт, поне според мен. Видяхме опропасти цялата атака с него. Къде беше Роналдо? Трябваше просто да шутира покрай вратаря. Той беше излезнал толкова напред. Можеше и да го прехвърля. Но това е напрежението. Може би в тази ситуация за първи път оказа своето влияние и само Биджи не можа да подходи по най-добрия начин. Да видим дали сега ще бъде наказан за тази своя грешка, но не успя. Добра защита в този момент показа. Той дружинката не успя да го елиминира. И топката отново е в центъра на терена. Двостър матч определено, както повечето от тези, които наблюдавахме до момента. Вървим към края на първото полувреме, което е изключително важен период. Резултатът да бъде запазен или най-малкото да не бъде допуснат гол, от който иде от двамата състезатели. Въпреки това Пауло Дибала подава на Блейс Матюди. Шута на Матюди е точно в 43-та минута от границата на наказателното поле, но вратарят спасява не беше и чак толкова качествен, бих казал. Корнер изпълнене по земя, бързо центриране, връща се топката към малкото наказателно поле, но изчезне и спасява за пореден път. Нов корнер, отново подобна схема се изпълнява той, но този път нямаше никакъв успех и Саундбиджи успя да отнеме топката, но не успява да я изнесе по-напред и дружинката успява да му я вземе малко пред границата на наказателното поле, но не успява на свой ред да създаде атака и двамата връщат битката в центъра на терена. Тече вече и продължението на първото по време от тази втора среща в финалния двубой. Изглежда, че то така ще завърши, да, точно така, 2 на 2. Няма как да сме разочаровани от това развитие на двубоя. 2 на 2 след първите 45 минути. Страхотни надежди имаме за втората част и се надяваме тя да започне по същия начин, както и завърши първата. Дали това ще е последното полувреме от този финал, след като дружинката вече води с една игра. Тук резултатът е 2 на 2 в тази среща. Естествено, абсолютно всичко може да се случи и двамата умеят еднакво добре да бележат от всякакви положения. Малко време за двамата да си отдъхнат, да отпият една глътка вода, може би, да помислят на това, което им предстои. Естествено, времето не е много и така вече имаме картина от второто полувреме. Дружинката в белия екипи срещу Саундбиджи с черни екипи. Дружинката 23 в момента ще атакува надясно, така и го прави. Кристиано Роналдо спряно Кансело. Пианич. Дибала, много добър удар. Тук щеше да е интересно, ако бяхме станали свидетели на ранен гол в това полувреме. Но дружинката започва по-добре стъпва в тези първи 45 минути. Сега тук след нарушение добра възможност за дружинката. Може би да центрира, много малък е ъгъла. Но аз няма да се изненадам, ако последва и директен удар. Все пак виждаме курсора, това може би ще е центриране, да. Опита се от въздуха, от воле да засече топката играч на дружинката. Той обаче не губи притежание. Кристиано Роналдо! Какъв удар! Падна на земята, разочарован Кристиано Роналдо. Заслужаваше да отбележи. Това щеше да е поредното бижу. Сега странична ножица. Още едно много красиво изпълнение. Мисля си, че това може да коства доста скъпо на дружинката, ако съдим по факта, че и двамата бележат почти всичките си положения и те валят към двете врати. Не трябва да пропуска по подобен начин дружинката, ако не иска да бъде неприятно изненадан от
Саунд Биджи, който в момента атакува. Да видим тази атака. Тя обаче е спряна. Топка за Пянич. Александро отляво тръгва. Доста далече от противника от врата. Киелини, разиграване между защитниците. Някаква преса се упражнява от страна на Саунд Биджи, но и дружинката 23 умее да разиграва топката в собствената половина, без да я губи. Истинско майсторство в това отношение. Виждаме сега и добра игра с Дибала. Роналдо тук за топка за Куадрадо. Играча е спрян. И опит за контратака на Саунд Биджи, но успешен. Струва ми се, че по-настоятелният играч през това второ полувреме е дружинката, по-стабилния, с по-точните подавания и повече задържане на топката. Това естествено се дължи на самата схема и тактика на игра на двамата, като че ли Саунд Биджи повече залага на контраатаките и се е прибрал по-дълбоко в своята половина. Сега дружинката, да видим тази атака, Кристиано Роналдо, финтове, прекрасни финтове от страна на португалеца, Емре Джан, там кой е с топката, Роналдо естествено, много финтове на Роналдо, от много малък ъгъл. И той е спрян от Канцело, обаче опасността не е преминала, центриране на Роналдо. И да видим сега в ответна атака, отново отлична игра в защита в центъра на терена, още оттам спира атаките на Саунд Биджи. Емре Джан, Дибала, да видим директен удар на Куадрадо и топката излиза извън рамките на терена, центриране от страна на дружинката 23. Виждате вече колко много време, масиран натиск и много бойка игра в защита от страна на Саунд Биджи. Така е, навлизаме в последните решаващи минути на тази среща. Припомня ви, първата беше спечелена от дружинката след уникален обрат, който определено ни остави без дъх. Той води с 1-0. До момента резултатът е равен, така че има възможности за двамата да покажат на какво са способни в тези последни 20-25 минути с продължението. И още една победа да бъде разиграна в този мач, защото при равенство ще гледаме нов двубой, който ще се зачита абсолютно от начало. Атака от дясната страна на дружинката малко се засуети с финтовете и загуби топката. Да видим Саунд Биджи дали ще успее да изнесе. Опитва се с бърз пас да премине повечето от терена. Роналдо владее топката в краката си, подаване по земя, но това е засада. А пък и Саунд Биджи не успя да се възползва тази ситуация. Шутира право в вратаря, който бе планжирал доста по-напред от своята реална и най-нормална позиция в ситуацията. Дружинката започва своята атака, държи в момента топката с Кристиано Роналдо и се опитва да издебне всяка една възможност, всяка една слабост в защитата на Саунд БГ и да се направи резултата 3-2 и да вземе тази така бленувана преднина в последните минути на матча. Струва ми се, че този матч е малко по-равностоен от първия с оглед на това, че и двамата повече предпочитат да играят насилно. Виждаме малко повече подавания, които малко така се струва, че матчът върви на по-бавно темпо, но като цяло съм сигурен, че във всеки един момент те могат да изригнат и да направят опасна атака, която да доведе до значим резултат. Сега дружинката навлиза в наказателното поле, подава към Дибала. Той се центрира по земята успоредно на голината, но няма кой там да засече топката. Е, тя е изчистена напред. Саунд БГ, да видим дали ще успее да направи бърза контратака. Подаване с 1-2 докосвания. Да видим сега Павло Дибала от лявата страна. Центрира към наказателно поле. Топката там е в Дъглас Коста. Но какво нескопосано изпълнение на бразилецът. Определено златен шанс. Но ми се стори, че имаше някакъв рикошет в защитник, който може би по този начин предотврати го в своята врата. Страхотна проява в защита. И съответно веднага дружинката се хвърля в атака. 82-а минута тече вече в този финал. 1-0 е общия резултат, но в този двубой все още нищо не е ясно. Саунд БГ се опитва да измъкне полза от тази атака, но не успява и дружинката взима топката на свой ред, се опитва да организира бърза контратака чрез Хуан Куадрадо, който въпреки това губи топката и дава възможност за нова атака на Саунд БГ. Бързи подавания през центъра на терена, борба от двамата състезатели. За тях, но съжаление, никой не успява да вземе превес в нея и започва поредна атака, този път за дружинката, който печели свободен удар на своята сметка. 86-та минута, последни минути, последни възможности за един от двамата да извлече полза от този двубой. Дружинката наглася топката на
левия си крак, но слаб, слаб удар. Кристиано Роналдо не ги умее толкова добре с своя ляв крак. Знаем, че неговият силен е десен. Не, че е невъзможно да се получи нещо добро, но е малко по-малко вероятно, отколкото с десният му крак. Саундбг сега владее топката в последните секунди на редовното време. Навлиза в предни позиции чрез Емре Джан леко от дясно на наказателното поле, но знаем, че не това е най-добрите качества на германския футболист, който въпреки това успя да отнеме топката и да създаде нова атака за своите корнер. В 90-та минута вече се намираме, центриране към наказателното поле на дружинката, но топката е изчистена. Ще има ли възможност за може би последна наистина контратака за дружинката, с която той да подпечати своята титла? Виждаме, топката е в краката на Пауло Дибала, но той вече е много изморен, едва тича. Въпреки това изпраща кожното клубо в наказателното поле, където там няма никой. Но Кристиано Роналдо владя топката на далечната част на терена и не успява да създаде нищо по-важно в този момент. И по този начин слагаме края на втората среща. Тя завършва без победител, 2 на 2. Двамата ще си вземат, може би, кратка пауза и ще се хвърлят към третия двобой, който вече, може би, ще излъчи и победител. За момента дружинката води с 1 на 0 и този двобой до момента, който играха, се оказа без никакво значение.